Това не е обикновена белачка. С едно нежно движение отгоре надолу се нарязва цял, тънък резен свински корем. Вижте дебелината му, почти прозрачен е, но няма да се счупи, разкъса или залепне за острието. Наблюдавайте внимателно целия процес, той е практически без усилие и супер лесен за работа с една ръка. Всичко това е благодарение на високо твърдото, прецизно заточено острие, остро, но нежно към ръката, режещо тънко и равномерно. Един инструмент е всичко, от което се нуждаете, което го прави по-безопасен и по-ефективен. Дори начинаещите в кухнята могат да приготвят ястия на професионално ниво. Защо? Защото прецизно заточеното му острие е много твърдо, остро, но не плъзгащо се, режещо тънко, когато е необходимо, и стабилно и надежно, когато е от решаващо значение. Един инструмент прави три неща: белене, рязане и подготовка на съставките. Опитайте сами, веднага ще усетите разликата.